Бадалски, фирма Експерт Partnership, вътрешно фирмени обучения за менеджери и техните екипи. Правим така, че след наше обучение хората се тръгнат, освен въоръжени съзнания какво да променят и катализиране с енергия и импулс, те да го направят действително за правото си. За първи път срещнах DNI на сутрешна среща, на която ме покани мой бизнес партньор. За мен това беше първо посещение на такъв тип бизнес клуб, на който са представители на различни бизнеси, имат някаква структура, дневен ред, по който се представят. Първото ми впечатление беше изненада, по-скоро приятна, защото успях в много бързо време да се запозная с това какво правят всички останали. Всеки се представи и ми беше много по-лесно, за разлика от коктейли, на които съм бил или други мероприятия, където има много хора в една зала, обаче по някой път може би остава без да говоря с някой, дори да ми е бил полезен, защото не знам кой с какво се занимава. Силата на препоръката е в заряда на доверие, който вече тя носи. Когато се свързвам с клиент по нечия препоръка, усещам, че посрещането е на следващо ниво. Няма го това преценяване аз дали ще се справя, дали го мога, вече има интерес към това какво прави и как точно да бъда полезен, което е много хубаво да влезеш направо на следващото ниво. Събрахме се прекрасна група хора, вече сме почти 30, кръстихме дружеството си BNI доверие, защото градим доверие помежду си и благодарение на което да може да се препоръчваме един друг и така да разрастваме бизнеса си, т.е. да помагаме всеки един дружество да разраства бизнеса си. В момента заряда ни е на крилете на ентусиазма, много ни е приятно заедно, срещи протичат в много позитивен дух, вече си разменяме препоръки, което е най-важната част от срещата и съм наясно, че тръгвайки с среща, най-вероятно се тръгвам с следващия клиент, не се чудят къде точно да го намеря. Пожелавам на всички, които са в дружеството и на тези, които се присъединят. Нашата цел е да станем 35 и 40, колкото повече, толкова по-добре и за препоръки, а пък и за настроение. Пожелавам на всички да усетят реално разрастване на своя бизнес благодарение на членството си в BNI.